Не, аз ги видях и затова. Там пише даже и нас напева, тук ще бъдат наши деца. Този аз чакам. Искам да ви поздравя с добре дошли. Благодаря много за вашето отзоваване на нашето красиво събитие. Много благодаря и на представителите на медиите, които са ни уважили. Днес е, може би, най-красивото събитие от цялата ни годишна програма. Това е новогодишния бал, който всяка година провеждаме в чест на ветераните от ЦСКА. Днес програмата е малко по-различна, защото ще започне с тържество по повод удостояването с звезди в алеята на славата на 5 от нашите най-големи спортисти, играли в ЦСКА. Искам само да подчертая, че този жест не е жест единствено на Сдружение Червени сърца. Това е по наша инициатива, но беше оговорено с футболния клуб, така че вие имате признанието и на нашите членове, и на футболния клуб едновременно. Предлагам във връзка с откриването на това кратко тържество да дам думата на Костадин Петков, нашия заместник-председател, който да удостои хората с плакети и да открие нашите звезди. Скъпи приятели, здравейте най-напред. За мен е чест, че от името на Червените сърца имам удоволствието да връча съответните плакети, да открием съответните звезди на петима от най-големите футболисти на ЦСКА. Всъщност, който е бил в ЦСКА, всеки е бил голям футболист. Но, господин Зафиров, заповядай, ти си най-първия. И най-добрият десен бек, човека, който беше по-добър от Аймон Капачевски, законно с неговия приятел Капател. Може ли към нас? Постави. Другият колега, за жалост, той почина, Йордан Филипов. Нека да го поменеме и да извикаме неговият партньор, който също е с нас, Стоян Йорданов, които заключиха вратата и играха с чупни ръце и станаха полуфиналисти за Купата на европейските шампиони. Заповядайте, Стоян. Следващите двама приятели, не мога да ги кажа, че са приятели, защото наистина сме приятели, са хората, които даваха на българския футбол това, което им липсва в момента. Две неща – интелект и морал. Това са господата Ради Здравков, направих една сметка. Тези господа са донесли на ЦСКА над 200 различни отличия. От тях имаме вице-олимпийски шампиони. От тях имаме носители на Европейската купа за младежи. Носители, полуфиналисти за купата на европейските шампиони. Полуфиналисти за купата на националните купи. Беше преди. Имаме треньори на националния отбор. Всичко, което обобщава. Един обобщен образ. Един епитом на българския футбол. Нещо искам да кажа и завършвам. Няма повече да говоря, защото има тържество. Казват, че един американски учен, Бейтс, казва, че
бъдещето е апроксимация на миналото върху настоящето. Няма да го има ЦСК, ако ги няма тях. Неправилното от тях. Тези звезди, моите деца са израснали тук. Сигурно и децата на моите деца ще израснат тук. Се спомена за това на направеното от тях. Благодаря ви. Предлагам да бъдат заснети на техните звезди, за да остане в Пламен, ти си там. Да, аз съм тук за да... Бастяне, ела тук да стане на... Сега каня всички гости да заповядат на нашето скромно тържество. Ами редно и ние да кажем нещо все пак така пред такива личности. Аз искам от мое име, без да ангажирам колегите, да благодаря на Червени сърца за това, за тази чест, която вие ни отреждате. Да кажа, че съм горд че съм част от едно велико поколение на ЦСК. Има няколко поколения, които са донесли тая огромна слава и признание на нашия любим клуб. Аз бях през един 10 годишен период, който също е от голямата история на ЦСК. Благодаря още един път за голямата чест, за доверието. Искам да пожелая на нашия любим отбор не само да върне голямото име в европейския футбол, но да върви напред и да постигне още по-големи успехи, за които ние страшно много бихме се радвали и съответно бихме застанали, подкрепяйки такива постижения. Благодаря ви още един път за присъствието и хубави коледни новогодишни празници. Ще ти извън